Добре, супер. Готови сме ли за нощна фотография? Днес ще се учиме. Ще покажа, евентуално ако има възможност тук на този мост, ще заснемем доста хубави снимки. И разбира се, ще покажа как се случват нещата. В Кройдън сме. Насочили сме се към един мост, който е хубав, отдолу минават влакове, трамове. Има горе-долу някакво движение, слабичко, но пак ще свърши работа. И ще покажем едни интересни снимки как се случват. Затова, че добре дошли в канала, останете и гледайте. Като цяло, знаете, че видеото е за начинаещи фотографии, може и професионалисти, всеки може да го гледа. За фотографите, особено в Лондон, като мене, дето нямат време, работиме зверски много, но все пак аз казвам, че има време за тази краста, дори вечерта. Лично на мене не ми пречи. Така, като цяло в този канал правя клиповете заради това, че е много трудно тук, но искам да покажа, че все пак може и се случват нещата. Не трябва да се отчаивате, няма време. Това е факт, много се работи, но за сметка на това пак се получават нещата. Затова, че до след малко. Така, ще покажем на къде се насочихме, както казах. Сега след малко ще ви покажа високия блок, който също ще заснемеме. Движението е слабо, което не е много окей за нашата фотография, но все пак ще свърши работа. Ще пускаме някакви дълги експозиции, ще мислиме някакви схеми, неща и ще се получат. Така. На темата. Хора, искам да ви кажа, че може и става, за това, че няма оправдания. Когато имаме раки желание, дори вечерта отивате, снимате и се наслаждавате. Имам едно клипче на Лондон Бридж. Ще ви го кача, който не излезе много сполучливо, защото не можах да покажа много неща, но все пак ще го покажа. Ще го кача. Не стана готино, но надявам се да ви хареса. И така, надявам се в следващите клипове, които ще гледате или ако гледате, ще обикаляме Лондон, парковете, в Темза ще ходиме, извън Лондон, дори на много места. Ако някой има идеи, къде има хубави места за снимане и работи, долу в коментарите и ще се постарая да отида, да ви ги покажа и да направим няколко кадъра. Така общо взето в моите клипове, разходки с мене и това е, наслада. Като цяло, надявам се на много хора да им хареса. Ще покажа каквото мога. И така. Сега гледки. Насочваме се към онази високата светеща сграда, тук в ляво. Ще направим и на нея няколко снимки. Зверски студено е гадно, май ще е набързо това видео, защото направо замръзнах. Но все пак ще опитам да покажа нещо, защото както казах на Лондон Бридж не можах да покажа почти нищо. Затова сега ще ви покажа там как съм правил снимките, тук ще ги правя по същия начин. Общо взето фотографията нощната е лесна и затова, че е едно и също. Ще пускам същата скорост, същата експозиция, абсолютно всичко ще е едно към едно. Почти наближаваме моста. В рамките на 2-3 минути 5 се дигнаха
Дигна се трафика на коли, което е по-добре за нас. Мен лично ме радва. Проблема е тук с пресичането, аз ще го направя малко по-български. Те така ще притичаме набързо. Така ще облъсна някаква кола. Така, присякаме. Благополучно. Не правете това по пътищата. Не е редно. Само че тук има едни светофари пешеходни, които много бавно светкат. И като натиснеш копчето и чакаш 5 минути. Пък няма време за чакане. Ще представим Кройдън в една по-хубава светлина. На снимки всичко изглежда по-хубаво. В другото видео, което направих, не знам дали ще го кача него, има по-дълги клипове на пътуването. Те ще могат да видите някои улици от Кройдън. Тези дни надявам се някъде по-надалече да можем да мръднем, да направим някаква друга фотосесия, само да дигна тия забрани, карантини, коронавируси, буклуци и смения. Почти наближихме моста. Движението започва да не ми харесва. Това не е окей. Само че е уикенда и хората стоят вкъщи, гледат филмчета. Пък аз обикалям улиците. Ама красата си е краста. Ето го в тъмнината. Ще направим уникална снимка. Убеден съм в това. Ще стане готина снимката. Започва да духа, най-вероятно вие ще го чувате, но това е идеята. Да чувате и да виждате всичко. Изкачваме моста. Ето вече сме малко отгоре. Сега ще идем горе на върха. И започваме да разпъваме трипола. И да видим какво ще направим. Има още една женичка или мъж, не знам, някакъв човек. И той като мен обикаля в тъмното. Оп, и от друга страна има още в далечината. Добре. Това до някъде е хубаво. Тук отдолу минават влакове. Надявам се после да минат, ще пробваме да направим на тях една снимка. Да видим какво ще се... Добре, наперихме се на моста. Много е студено. Се опитам да ви покажа няколко кадъра. Ще направим, естествено. Защото е доста студено и е нелогично да дойдем тук да не направим нищо. Така. Нагласяме технологията. Търсиме правилната позиция, сега ще ви я покажа и на вас. Добре, мисля, че е това. Така. Центрираме си всичко. Така. Много важно къде се позиционираме. Така ще ви покажа и на вас. Идеята е да придобиете вие представа. Като застанем тук, снимката не е много окей. Местиме, постоянно местиме горе-долу и хоп, идваме тук. Горе-долу да се центрираме с блока. За това, че сега ще пробваме да направим снимката, да видим какво ще се получи. Така.
Сега. F-а, на който снимаме е 6.3. За вечерта е окей. Експозицията естествено става пак 30 секунди. За това, че чакаме. Така, идеята на моите клипове е да виждате, да чувате всичко, каквото мога да ви кажа, което знам, което не знам, няма да ви го кажа, няма да ви излъжа. И общо заето по-нататък във видеото ще говориме. Моите видеа са да покажем, че не е нужно да инвестираме много пари, защото не всеки разполага с пари. С малко пари пак можем да постигнем много добри ефекти, като този, например, ще го видите и сега във видеото, ще се покаже. И за това, че не са ви нужни много пари, за да си начешете красата, дето има една дума. Така. Нова позиция заемаме. Отдолу имаме едни лампи, които искам и тях да хвана. Надявам се да станат хубави. И пускаме да снимаме. Така цяло това ме е идеята. Да показвам и да евентуално да научите нещо от мен. Ако примерно по време на пътешествията ни, ако видите нещо и ви стане интересно, мога да пишете в коментарите, ако съм наблизо до това място, мога да се върна, да направим пак снимки, пак да го покажа. Защото има някой, който не е виждал Лондон и районите, доста хора не са го виждали. Та, естествено, аз съм човек, аз ще ви показвам и ще виждате. Реално погледнато, нали, суперска, идеална, ще се опитам да ви покажа. Нали, няма как да пътувам 3-4 часа до някое място, за да снимам. Оп, ето я снимката. Получи се много готина. Сега ще я видите след малко на по-хубав екран, ще ви я сложа на цял екран, за да я видите каква хубава стана. Студено е, аз съм болен, настинах, докато работех естествено. Добре, сменяме позицията, обръщаме се да правим ефектните снимки на тъмно. Така, обръщаме се насам. Естествено променяме пак апарата, позицията, за да е равно. И пускаме, защото има коли. И пускаме, и чакаме. Та, общо взето, надявам се видеото да ви хареса, за това докато снима апарата. Споделете видеото, харесайте го, изгледайте го до края. Пишете ми в коментарите, аз по този начин ще разбера дали ви харесва и дали искате да правя още видеа. Надявам се да са ви интересни и да видите някои неща. Ще поговорим с какъв апарат снимам, с другият ми, какъв ще бъде, обективите, и трипода и абсолютно всичко. Така, тук F е много отворен, защото не го промених. F е на 6.3. Съответно го затваряме. Ще пробваме на F22. Казвам ви тия неща, защото аз не го промених, направо се обърнах да снимам и съответно кадъра стана грозен, влиза много светлина и не става ефектен, не като за нощната фотография. Но сега би трябвало да стане. Ако не, ще го променим пак. Ще ви казвам всяка една стъпка, която аз я правя когато мога, защото има на места като хода да снимам и няма как да оставя технологията на 5 метра от мене и да ви говоря и да ви показвам, защото някой може да задигне. Готово е. Уникален кадър. Лампата стои като слънце отстрани в дясно, супер е. Така. Сега ще се обърнем на другата страна също да направим. Така. Преместваме се, естествено. Много ми е висок трипода, дигам се на пръсти, но това е идеята като цяло. Идеята ми е да снимам от високо, затова се надигам на пръсти, за да мога да видя какво се случва. И надявам се да стане хубав кадър. Започва да става студено, затова че след малко приключваме и да ни няма. Прибираме се.
Та ще представим Кройдън в една хубава светлина като цяло. Добре, супер са на снимката, доволен съм. Правиме още една. Изчакваме колите да дойдат и пускаме още една снимка да направим. И си тръгваме, защото е студено и не е много готино. Ако и този стане успешен, чао! Хората гледат малко странно, като цяло не обичат да ги снимат тук, не е много окей, обаче няма избор. Sorry. Добре, кадъра се получи много добър, показвам ви. Показвам и съответно събирам технологията. Това беше за днеска. Надявам всичко да ви е харесало. Събираме технологията, тръгваме си, защото е зверски студено. Както няколко пъти казах, направо вече ми настръхна косама. Следващия път надявам се да е малко по-хубаво времето, за да могат да се случат нещата. Та в случая, ако искате да направим такова видео, може да напишете долу в коментарите и ще ви кажа аз с какво снимам, ще ви покажа както да споменах. Ако ще ви е интересно, ако не, само ще ви разхождаме и ще гледате снимките, ще обикаляме паркове, ще влизаме на разни места, където можем. Така. Вие ще стоите, ще пушите цигарки, ще гледате на телевизора или на телефона, а пък аз през това време ще снимам и ще ви показвам разни неща.